Вратите на училището са пътят ни към паметта и корените. Преди векове някой е написал първата буква с пръст върху прахта и е започнал да гради бъдеще. Днес аз съм тук със същата мисия – да подам искрата на децата и да вярвам в тях. Защото училището е мястото, където започва народът. Всеки ден с нова буква и една голяма вяра. Днешните ученици са тук, усмихнати, шумни и нетърпеливи, готови да покорят света със своята младост. Но преди тях е имало други. Деца, които мечтаели само за едно – да могат да четат. Времето било тежко, мракът гъст, а буквите – забранено съкровище. С пръсти по пясъка, с очи светнали от жажда за знание, децата тогава не просто пишели. Те градяли бъдещето ни, буква по буква и дума по дума. Всяко поколение влиза в училището със своите обувки, но върви по стъпките на онези преди него. Време е да си спомним за заветът на буквите, изписан с пръсти по пясъка. Госпожо, какво е било да се даска преди? Как ли са учили учениците? Като са нямали нито химикалки, нито телефони, нито тетрадки. За да ви разкажа, трябва да се върнем много назад. Седни, чедо, и слушай. Думите не са да греят, а да светят. Когато огънят в сърцето изгасне, само словото остава да ни води. Тук, между иконите, децата се учили да пишат и да вярват, а всяка буква тежала като клетва. Когато вратата на училището се отвори, вратите на робството се затварят. Тук ще говорим с езика на дедите си и ще мислим със сърцето. Нека започнем. Добър ден, чеда! Христо, прочети какво пише на твоята табелка. Постоянство, даскале. Заслужено. А ти, Рачо? Буен. Днес съм по-кратък. Почти. Ще видим. Днес буквата ни е Буки. Буки! С нея започват братство, борба и България. Напишете я в пясъка, но не с ръка, а с сърце. Даскал Илия не бил богат, но дарявал най-скъпоценното – буквата. Онази същата, що Кирил и Методий били сътворили, за да имаме глас, когато всички мълчат. Пак я сбърках. Не се бойте. Всеки ден не учим наново. Добри думи, Богдане. Това е силата на знанието. Да се връщаш при него без да се срамуваш. Ти си смирен днес, както пише на табелката ти. А ти, Божана, какво мислиш за Буки? Мисля, че ако я забравим, ще забравим кои сме. Добре казано, Божано. Знай, че не силата в ръката, а силата в словото води народа. А сега изпит. Даскалът пишел с пръсти в пясъка, понякога гладен, друг път уплашен, но никога празен. Защото в сърцето му имало смисъл и той го предавал, докато мракът отстъпвал пред светлината на знанието. Казват, че сме нищожни духом, ала виж, кой друг народ носи училище в черква, просвета в тъмнина и свобода в книга. Йото, прочети. Буки, ръци, аза, твърдо, слово, твърдо, веди, она. Братство.
Браво, Чедо! Това не е само дума, това е сила. Рачо, ти си буен, но кажи ми, що е вяра? Вяра е да вярваш даже когато не виждаш, да слушаш даже когато мълчат. Вярата е сила без оръжие. Добре, Рачо. Помнете, деца, всяка буква е тухла. С тях се гради дом, с тях се пише история. А ако забравим буквите, ще забравим себе си. Хлябът в ръцете на Христо бил повече от прехрана. Бил символ на това, което са научили тук, че знанието, също като хляба, трябва да се разчупва и да се дава. В онзи миг, сред тишината на двора, една шепа хляб станала завет. Завет за споделяне, за братство, за България. Ако утре ме пишат смирен, ще почерпя всички щереши от лозето на дядо. Ти първо стани смирен, пак после приказвай. Закачали се и се смеели, но в тях растяло нещо много повече. Растяла любовта към свободата. Може би не го осъзнавали още, но те вече я носели в себе си. Първо като дума, а после като съдба. Даскал Илия каза, че който овладее буквата няма да носи робия. Това кръще на църквата и буквата Буки водят и двете нагоре. Аз ще ги пазя, и буквата, и кръщето, завинаги. Йото, ти си малък, но пазиш повече от някои големи. Виж ти, всяко дете си носи думата. Христо мъдрост, Божана светлина, Богдан доброта, Рачо огън, Йото вярност. Да ги запазят. Христо, ти си най-големия и най-мъдрия сред всички. Това кръстче не е само от дърво. То е завет. Пази го и го предай на децата си или на внуците си. Ще го пазя, обещавам. Заветът на даскал Илия бил ясен. Вярата и буквите ще ни пазят като народ. Годините минавали, бурни, велики, неумолими. Децата, които някога шепнели буки, поели по пътища, по които вярата в буквата и свободата били тяхното оръжие и утеха. Рачо и Богдан повели хората си в сърцето на въстанието. Двамата братя останали до последно рамо до рамо. Скрити под сянката на вярата, те дали живота си за родината. Рачо паднал пръв, не извикал. Богдан го прегърнал и останали така, до последно. Йото пораснал тихо. Влязал веднъж в черквата, той не излязал от нея. В подземията на олтара криел бунтовниците. Хванали го, но не издал никой. Пазел душите им така, както когато бил малък, пазел буквите. Божана отгледала 3 сина. Говорила им за буквите така, сякаш били живи. Един по един ги изпратила в историята на свободата, а те никога не се върнали обратно в дома й. Тя останала до последно с очи вперени в прозореца и ръце върху книгата. А Христо станал даскал, с кръстчето на гърдите и словото в ръката. Той писал, преподавал, погребвал надеждата и пак я съживявал. В най-тежките дни учил децата да четат, когато вече не вярвали, че ще има какво да пишат. Той бил последният, който помнил всички, и първият, който прошепнал завета нататък. Ще го пазя, обещавам. Аз съм неговият наследник. Днес държа в ръцете си кръстчето, което преди толкова години даскал Илия поверил на Христо. Момчето, което избра словото пред мълчанието и светлината пред забравата. В моето семейство това кръстче не беше само дърво. Беше завет, обет, вяра в думите, в знанието, в родината.
Поколение след поколение ние шепнехме буки, веди, глагола, като молитва и като клетва. Върху тия стари дървени букви се градяха мечти, писаха се съдби, надигаше се народ. Заветът не е просто да знаеш буквите. Заветът е да ги пазиш, да ги обичаш и да ги преподаваш. Докато има кой да произнесе аза, буки, веди, България ще живее. Заветът не е написан на хартия, той е написан в нас. И ако някой ден ни попитат как оцеляхме, ще отговорим просто с вяра и с език. Днес аз и моите ученици вървим по стъпките на даскал Илия и носим в себе си неговата вяра, неговото слово и неговата мечта. Буква по буква и дума по дума градим бъдеще, в което България да живее. Заветът е жив, а аз ще го нося и ще го предавам, докато съм жива.